И сега от тази невероятно вкусна трапеза вече спокойно може да се насочим към местните артефакти, с които е изпъстрена Родопа планина. Както казахме преди малко, тук са живяли множество различни народи, племена и етноси и те са оставили следи, по които може да съдим за тяхния бит, за тяхната култура. И даже си мисля, че тук датират историческите артефактите, датират от много ранни епохи, защото най-вероятно това е, да, според мен това е едно от първите цивилизовани места в Европа. Тук са възникнали селища, култови храмове. Да ни разкажеш малко по-подробно за епохите, през които и народите, които са преминали през планината. Родопа планина е изключително богата и гостоприемна. Тя дава възможност за много лек и плавен преход от Тракия към Средиземноморието. И поради тази причина тя винаги е била обект интерес към различни владетели. Към това съвсем спокойно можем да добавим богатото природно наследство, златните, сребърните залежи, желязната руда, която се намира на територията на Родопа, винаги е била обект на проучване, изследване и дава възможност на хората да извършват конкретни и важни дейности в своя бит и поминък. И да развиват занаяти. Да, абсолютно. Различни. И това, което можем да кажем, че в периода на Втората българска империя, някой го нарича царство, за мен това е Втора българска империя, последния легален и реален владетел на планината или управител на Родопа планина, това е деспот Алексислав с неговата столица Цепина, която по-късно той се премести и изгражда своя укрепен пункт за управление в Мелник. Но като цяло можем да се върнем много по-назад във времето, с което да докажем, че на територията на Родопа планина винаги съществува и имало живот и то доста активен. В Тракийския, преди това и в античния период има много селища. Както вече казахме, през Родопа преминават римските пътища, които свързват Тракия и Средиземноморието, поречието на Струма, на Места до Марица, най-прекия път е от тук. В района на северо-западните Родопи се оформя и се развива племето Беси, което за първ път е споменато от Херодот в неговата история. Отивайки още по-назад във времето, в района на Чепинската котловина е установено най-богатото гробище на праисторически животни. Може би повече от 60 вида са идентифицирани при археологически проучвания, което ни дава основание да кажем, че самия район е бил обект на доста богато... Динозаврите са първите жители на тази планина и се обитавали. Без да спекулираме за извънземни, защото нямаме основания да твърдим такова нещо. Доколкото съм чувал там в Дорково, имало страхотно находка на кости от проучванията, които са направени... И то в огромен брой. Това са били някакви стада. Те са намерили явно поради някакъв природен катаклизъм, са намерили своите последни дни в този район. Част от находките се намират във Франция, част са в Асеновград в Природно-научния музей и част от нещата са изложени в Приютземски парк Дорково. Искам да ни кажеш, ако може, какви видове артефакти, какви видове археологически находки се намират тук в планината? Ако тръгнем назад от по-далечното минало, всъщност имаме преносими олтарни овени, които символизират преклонението пред Бога на Слънцето, т.е. Бога на плодородието, защото овена е мъжкото, което всъщност опложда, така както Слънцето опложда земята и тя започва да ражда, така и овена в мъжкия си вариант опложда женската и се получава поколението. Преносимите олтари в своя вид служат за поднасянето на така наречените
приношения в свещени места, където пак се извършват определени магически ритуали, свързани с Бога Слънце. Супер! Твоя разказ е много интригуващ и предполагам ще възбуди интереса на множество хора, които не са виждали родопското богатство, богатството на Родопа планина, и да ги поканим като добре дошли да разгледат. Има достатъчно хора, които могат да бъдат тяхни водачи и да им разкажат за всички тези таинства на Родопите. Да, ще бъдат впечатлени от това, което ще чуят със сигурност. И видят, не само.